И здравейте, това вече е 6-ти епизод на Майнкрафт. Снимам с Мичък, защото Гоша е на мая, че го няма. Тут да видим Гоша какво направи. Гоша се убия. Той пък това се го гледа. Оле, добре, да го изкопал. Добре, аз да се отида в Warp Survival, после направя тук някакво нещо. Кито съм си го взел, че видя дали съм си го взел. Взех си го. Така. Тук виждам нещо синьо. И какво е, защото... това е друг човек. Да го последваме. Видим къде се ни води. Може в рая. Шегичка, бе. Сега да вземем за кирка. Оп, къде паднах, бе? Да, с картов блок се изкача. Кай хората нека там да се иземат картов блок. Нали сме в криза, бе. Чакай си хапна. Не, така. Така малко сурово, не печенка. Да си малко на диета. Добре, стига толкова съм дебелия. Се натрупам сланинки. Маса. Ихте дупки ме изнервят. Видим сега и тук се копана, чак. Тук скачам. Бе, се копана долу с 200 000 милиарда километра в час. Чак си повратва базата. И сега се копана долу. От тук може малко да не виждате, защото... Айде, вече стигна камък. Чики. Да видим дали събирам камък. 11, 12. Няма представа къде съм умирал. В някаква черна дупка. Добре да съм тук, да държим на Warp Survival, нали ви казвам, пишете в коментарите. Я пък Warp сериативе. На какво да играем сериативе? На оцеляване под мехом или на Warp Survival. Ние с Гоша чудим направо. Това да ви кажем, че е хобит. Хищно прича на хобит. Да ви кажа, че да пиете това. Да пия на заедно, защото ми е тъмно. Добре, това е хобит. Хищно прича на хобит. Чай сега се го види отпред. Тук може, че съм направил. Тук това е някаква дупка. Това е къща на хобита. Тук някаква скелетна глава. Да, ето е скелетната глава. Някаква хвърля светенца. Добре, това тук са стаичи. Това тук мината, сърцето на планината. Тук. Това е трона на Турин. Стаичи, тук горе сме направили с Гошо една арена. Ето взимате лък и стреляте. Ще да си взема лък. Не стрели. Чакай, искам да направя нещо. Така. Да си го върна, защото пък ще съм го върна. Ако не си го върна, айде в затвора, пате. Добре. Тук пише арена. Пишете какво да строим. Това тук някой направил Титаник, май. Не знам. Сега малко ще поиграна. Warp, да видим какъв Warp. Event 6. Ще видя дали са останали от вчера. Event. Чак. Добре, дали са останали от вчера. Не. Нищо не остана. Добре, пай напиша Warp, но има много хубави Warp-ови.
Warfoot не ми стои. Warpaint не си спомням какво. Сетих се. Тук е много яко. А тук, да знаете, не могат да ви убият. И тук може да си правите къщи. Аз мисля, че съм си правил с някой. Ето виж сега. Нищо ми прави. Опа! Ето. Нищо не ми прави. Мога го прибия, да му смачкам главата. Ема тук малко. Убих го. И така имам една перличка. Мога да се телепортвам с нея. Вижте. Като те вземете на креатив, не може да се телепорт. Само много целям на ето. Пип. Чип. Телепортвах се. Това е нещо като тъпа. Елати, не ми се прави, че какво е чили пък Ендерман. Много мразя Ендерманчи, който ги е създал, да ви казвам какво стане с него. Нека Бог го прости. И ако скочите от тук, няма да умрете. Ето вижте, пуп. Нищо не ми хаби. Я да видя дали тук може да шипи. Оле, нужди за къща може да набера сега това. И това на 7-ми епизод може да стоим с това, се кажем на Гошо, да съберем тук. Защото се налие на меч. Просто го няма. Изчезна е. Добре, колко им? 42. Така, не ми трябва това. Не ми трябва това. Не ми трябва това. Не ми трябва това. Айде тук някой да ги вземе. От Ендер Палич може да си взема и от Warp Ендерман. Нека тук малко да потруша. Но без стига толкова и колко. Айде да направя един стак точно. Айде един стак. Един стак и 3. Добре, на Warp Ендерман. Ендерманка. Ще приготвя меча. От кога не съм си го отварял от 100, вижте 18, развъдник на кон. Аз съм имал и 20, но съм се ги изхабяла. Аха, някой се е качил горе. Абе, той ми се махне от лицето, какво ми се навира? Сега тук може да съберете 100 000. Ето имам вече двечки. Той частичка на гето. Но маза, когато ми взимат така перличи. Аз съм го убил ендерманите, отгорето на това ми взимат. Вижте, снимам ви без стане, че станете известни. Ето тук пише, за да има ендермани. Просто трябва да играете качек, да се качите нагоре по стълбата. Опа. Да се качите нагоре по стълбата и той се качва и сега ще ми направи ендерманчето. Айде, другарио! И други се махнаха, супер всички станат. То пак ми излиза. Тъпитясо. Да излезем. Това тук е портал, сега гледайте, изчезвате. Хоп. И тук имам портали, тук има за тама, тук има за ада, там има за края. Това бедрунг не ми каже, че е PvP. PvP. Мразя PvP. Това е какво парцел? Нищо не мога да видя. Това, да, седих се. Enchant. Какво си enchantна? За какво има го отварям? Проклятата пъти това нещо. Нищо не мога да видя. Отивам на спа. Ако ще влезете на спаун, пишете спаун. Готово. Ето го спамчето. Алекс. Така. Дими. Много хубаво име. Дими. Да си взема сега тук нещо. Да оставя това. Да взема един стак хляб. Отвари. Вълна. Чак с вълната може да направи го.
да се кача тук. Знаете, когато се качвам на нещо, оп, знаете какво става. И това беше от мене, не топът от нас. И довиждане до 7-ми епизод.